Здравейте хора, аз съм Агето и тук сме на Дали 68 и в момента сме в моя сървър, най-сетне ми се разви сървъра и направо съм щастлив на макс. Сървъра си е 247, аз си плащам по 20 лева на месец. Да, по 20, но лъже! Да бе, лъже друг път. Стига лъгъл, майко, аз ще пукна. Стига си базикал. Така, чуй съм. Кажете на mute Топа типа, как каза, ще ги убия всичките. Вити, без репоя. Добре, аз няма да репа, бе. Чакай, МСГ... Ректен. Чай. Ома галеката би бот. Нека ме би, бе. Да, пие ги тука. Тъпа Бейн, я ги видя тия... Какво прави с тия? Ома гледай този Бейн. Са скриването, не. Тъпа тука с трия го видя толкова. Аз сега един и GG. Той е хакер 100%. Кой бе? Един човек. Не е хакер, стига. Тъпа... Как се пише оли, бе? Да, ама гледай. Тъпа... Дрейк. Топа, много бяга, бе. Ома гъла Дрейко се счупиха под да Оливс. Но нека в момента ще ощупа главата. What the fuck? Дрейк Кит Генезис идва се Дрейк. Що има? Вече дайте да ми той. Ако те хвана в някой ъгъл. Абе, и на буса човека, ти си на год, але... Ай, то какво прави, бе? Кой е? Трябва да си взема вашето. Ела ти ми са, бе. Ето ми стак мечо. Ело ги вземи! Айде на дахуса. Ело ги вземи, бе! Кой бе? Един стак мечо, бе! Ето го, ето ги. Кома Г. Къде? Тъпи го. Майко! Кущи, бе! Оли, сега ще го смелят този бей. Да се бей. Ога, най-ко се чупи нещо. Да, сме на ванишка. Тъпа хере пади. Вадик. Ой, те ме шупите се, да вие не разбрахте ли, че ми е стакнало. Абе, какво стакнат ти се? Не бе, а само това резервния стак. Абе, баща си го Ама аз не го ползвам, бе. Благодаря. Аз си игра за фън, бе. То без панталонки, без бушки. Ооо, брат, майко! Човек, абе, лаксер! Чакит. Генезис Ладъв. Не беше Генезис. Про 4 Unbreaking 2. Да, ама ще му ги да. Да се кефи, защото... Чакай, трябва да се нагъма за малко. Ще ми звъни телефона. Да? Еми, май долу. Еми, добре, аз ще кажа да ти звъне след една минута. Ще слезна долу. Да? Чао.
заглушиш ли човек? Ало, сега идвам, изчакай малко. Окей. Някакъв го убиха. Кит Генезис. Какво вадиш, Лаксер? Ти спал Лаксер. О, го чупих уса. То ли да, Лаксер убира. Аре бе, Лаксер, убри бе. Убри бе. Аре бе, Лаксер, убираш. Аре, уби го. Ало! Да, тук съм. Кой би? Никой чай, че сега... Давай Бери, бързо! Дай Бери, ще... Ама аз още играя, бе! Аз бях на гъба, защото ми замис телефон. Не, остави. Ма аз съм трябва с лаксето, бе! Мирите, бе. Не бе, човек! Човек ще падна, стига! О, добре, бе, аре. За моя дно. Аз ще им някъде си прахам. Окей. Ще го напълня с натуралки. Окей. Не, се спрочи. Аре, що не мога офлайна, бе, фатка. Ще грихна малко от арената, нали може? Виждате. Нали, Кратос? Да, бе. Айде, една Лаксер му се счупиха това. Айде, бутушките. Кой бе? Лаксер, кога си? Лаксер. Аре, убити го то с Лаксер, бе. Ама то Берито няма него, бе! Кой, бе? Не се Бери. Значи, кой направи сега? Спал Лакс. Ай. Кой би? Спалвай са, Лаксер, идиот. Какво кажи, бе? Спалва го, Вити печели. И... Що той печели, бе? Да, бе, човека, стига! Да, бе. Стига! Кит Генезис. Нали печелише ранг Генезис, бе? Да, де. Но той си беше Генезис. Манолат Бери Генезис. Кой Генезис? Ето Бери бой. Така, идвайте сега Warp Event пак. Ако поне искам да дойда почта, ще ме бъдеш. Warp Event стига. Абе, какво правиш, бе? Гледай сега, не може да се бахна там, къде бях. Може. Че, се спомни нещо. Лаксер, стига, бе! Искаш да живееш с мене? Не. Ти имаш и кому? Не.
човек на снейката такова, махай на всички тия ранкове, така са генейси и какво, защото те имат топ. По-спокойно. Ето защо преди то би, ви някакси. Стоп! Мога, аз купи. Какво подивате? Копи. Сега служа в полшенки. Осмо ти ли мяташ? Това така сега малко полшенки. Стига. Кой ги бара, бе? Чай, да го такова, топла. То какво прави, бе? Не, бе! Маля, беше го шупил без да съм го топла. Чай, юнки, бари са, бе! Спри се експитото. Вадиш лакса. Я. Чупи. Их, да го еба филкито. Ай, стига, бе! Иначе... Да, верно. Че първо ги пусна? Тия много нещо сетове, бе. Какво? И още пълнат, човек. Майка, колко леки, аз се почва. Какво? Да им виж, Видях се радват хората, видях се радват хората. Ти ли им видя, бе? Няма да приемат тъпа на това. Какво ще да стане? Човек, всеки път, като се почва, ще стане на гъмануя. Чакай, бе, човек, чакай пъти. Кой си ти, бе? Кой? Някой беше при мен и вишка. Ваншка. Окей, хора, мисля това да бъде за днешния клип. И много ви харесал и чао с мен беше 28 видео.